Ново заседание на Временната комисия за Мартин Божанов по прякор нотариуса в парламента. Депутатите правят втори опит за изслушване на изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов и двамата му предшественици Иван Гешев и Сотир Цацаров. На последното заседание Сарафов и Цацаров отказаха да се явят с мотив, че тече следствие по случая. А Гешев уведоми депутатите, че е напланирано посещение в чужбина, затова се очаква днес да присъства в комисията. На заседанието са поканени и трима адвокати, които се споменават в схемата на нотариуса. Разбира се, следим в ефира на Нова и в новините цялата тази тема. Да видим изобщо дали ще се осъществят тези изслушвания. Допускам, че може пък да не се получи нищо, както предишния път. Въпреки това, депутатите правят този втори опит. Сега, буксува ли съдебната реформа? Вчера беше разпитан и Иван Гешев. От друга страна, прокурори, съдии и секретари са се оплакали от реформата на прокуратурата с промените в Конституцията. Изобщо къде се намираме ние? Какво се случва с закона за съдебната власт? Имаше обществено обсъждане. И още теми ще обсъдим заедно с Иван Брегов, правен експерт в Института за пазарна економика. Здравейте, добре дошли и честит празник. Да бъде празника на юриста. Да, за всички защитници на права и за хората, които вярват в това, че трябва да отстояваме правата си и да спазваме задълженията си. И Теодор Славев също е при нас, макар и от разстояние, старши анализатор от Института за правни инициативи. Здравейте на вас, господин Славев. Здравейте, честит празник. Чувам ви прекрасно. Надявам се връзката ни да остане така до финала на разговора. Господин Брегов, чудя се с какво да започнем. То не е едно и две. Вчера Гешев беше на разпит. Едно много хубаво заглавие ще ви цитирам от медия по Гешев. Отиде на разпит, за да каже, че Борисов е виновен за всичко. И ако излезем обаче от това заглавие, разбрахме от Гешев, че е получил... Т.е. казано му е, че няма да разпитват Борисов по всички тези въпроси, за които той говори. Това е интересно процесуално действие, което той е споделил публично. Наблюдащия прокурор и този, който води преписката, може да прецени и друго. Но тук има нещо много интересно. Отказва се да се разпита Борисов. Защо? Ако има нещо все пак, което трябва да се изолира като обективен факт, нека да се така да се бъде разпитан Борисов, да бъде разпитан и Габриел, пък ако прокурора прецени, да ги изолира сам по себе си. Без да им дава процесуално качество някакво. На вас стана ли ви ясно всъщност защо е бил на разпит в следствената служба Гешев? За взрива на автомобила му през май миналата година? За Барселона гейт ли? За какво? Защото и за Барселона гейт направи коментар. И по други актуални теми също. Съмнявам се, че господин Гешев, дори когато беше главен прокурор, знаеше за какво е там. Така че сега е още по-трудно да установим каквото и да било в неговото поведение. Той има така едно доста флагрантно говорене, което се стреми да заобиколи какъвто и да било правен факт или изясняване на обстановка. По-скоро така са едни подмятани, едни политически заигравки. Неща, които стоят доста повърхностно, бих казал, като публично поведение и които никога не изясняват каквото и да било. Обаче, това би ли помогнало да се извади на повърхността нещо, което да е в помощ на този път, който се опитваме да вървим за реформа в правораздавателната ни система? Може би Иван Гешев можеше да изкара на показ редица важни неща, но той реши да си обезпечи една бъдеща сигурност на себе си, може би и на семейството си, за което никой няма право да го съди. Защото знаем, че тези кланове в правосъдието могат да унищожат личния, професионалния и имуществения живот на всеки един от нас. И те го правят много умело с съдя Владислава Цариградска. Друг въпрос е, че тя е изключително борбена и не се предава въпреки липсата на каквато и да била институционална и професионална подкрепа. Може би Гешев е решил да си спести това, премълчавайки редица въпроси, но е интересно защо докато той беше главен прокурор и докато главният прокурор имаше редица правомощия да изисква преписки при себе си под свое наблюдение в Върховната касационна прокуратура тогава, защо 3 години не се случи нищо по Барселона гейт. И изведнъж Гешев излиза и казва, ама те ме питат може би за Барселона гейт, те отказват да разпитват Борисов. Той се държи като един... И би отказал да прекрати Барселона гейт. Той лично. То беше достатъчно, че не извърши редица процесуални действия, още повече давността тече. Давността е най-големия приятел на престъпността. След нея може би са хората, които вършат така доста услужки в прокуратурата.
Това можем да помислим за него. Но сега така да се опита да се изкара сам жертва на системата е трудно. Той беше един човек, който по послушание беше сложен начало в прокуратурата, може би. Преценено бе, че е удобен. Знаете, бяха активирани асоциацията на прокурорите, чистачките в прокуратурата, всички да го подкрепят. И после този бутон на доверие беше натиснат. Гласуваха му вот на лично недоверие и го направиха по един изключително унизителен начин, но така трябва да се отнасят с всеки, който е послушен някому. Присъединявам към разговора и господин Славев. Вашия коментар, господин Славев, ще ни помогне ли всъщност една такава картина на сблъсъци и замервания с какви ли не твърдения, за това да подредим картината и да изчистим позицията, от която ще тръгнем да вървим по пътя на правораздавателната реформа? Знаете ли какво си мислих, понеже аз по случайно съм в Прага на една международна конференция, на която се обсъждат различни теоретични, емпирични модели, как да измерваме, да интерпретираме, да анализираме независимостта на съда. И си мислих как преди 145 години България, българското общество успява да достигне най-високите, дори да надмине най-високите стандарти с приемането на Конституцията по отношение на права, по отношение на институционален дизайн. Вчера показваха различни данни. За съжаление, България е в дъното на всички графики. Дори понякога си мислих, като гледах картинките, че излезем извън графиката по всякакви показатели. И това е тъжно, особено на този празник. Иначе за случващото се в България, нека да имаме предвид, че господин Гешев в момента е в качеството си на политик. Той обяви политически проект, не знам дали ще се явява на тези избори, но неговите тези трябва да ги прочупваме през този ракурс, но бидейки такъв политик, той е бивш главен прокурор. И както каза Иван Брегов, абсолютно той има знания и познания какво се случва и се е случвало в съдебната власт за всички мръсни тайни. Нека да не забравяме, че изпълняващия функциите главен прокурор каза, че Гешев има записи на 150 политици. Той се беше почувствал заплашен за живота. А иначе на господин Гешев, вижте, той така... Не казвам, че и преди не се приемаше сериозно като борец срещу престъпността, бидейки главен прокурор, но сега съвсем не. Нали, искането му за очна ставка с Борисов, ето в парламента, там има народни представители, той може да отиде и да разкаже какво е знаел и как не е знаел. Очаквате ли днес, очаквате ли днес Иван Гешев, понеже споменахте парламента, извинявам се, че ви прекъсвам, но да отиде Иван Гешев в комисията за нотариуса? Аз силно се надявам да отиде и да обясни не само за нотариуса, но да обясни за Пепи Еврото. Да обясни вярно ли е това, което казва Сарафов, че тези снимки са постановка, поръчана от Гешев. Капан, за да попадне това, той в него. Видяхме. Капан, да. Да отиде и да ги обясня тези неща. Именно парламента е това място. Иначе на по-големия въпрос ваше, дали ще излезе нещо от анкетната комисия. Ако съдим по резултатност, т.е. дали те, които са нарушили закона и са все още сречивите, ще получат наказание, според мен не. Дори ми се струва, че се влошава ситуацията, като гледам как в момента оперира и служебното правителство. Заместничка на главния прокурор става министър служебен на правосъдието, въпреки че е била там, а то какво означава? Сега прокуратурата си има министерство ли? Между другото, тя спрягана ли е за следващ, за един от кандидатите за следващ главен прокурор, ползвайки с такова голямо политическо доверие, говоря за Мария Павлова. Нейната кариера тръгна, да. Това беше основната критика, между другото, на Продължаваме промяната, Демократична България, по време на представянето на кабинета при президента Румен Радев. Те, преди да напуснат преждевременно, това посочиха като основна критика, че точно тя, заместник главен прокурор, става правосъден министър. Въпросът ми е обаче, в
какво се случва в момента? Означава ли всичко това, което казахте и двамата, господин Брегов, че съдебната реформа, прословутото клише, което в един момент някак си видяхме някакво съдържание или опит да се влее съдържание в това определение, че буксува? Няма я в момента. Не действа, не работи. То стигна на един етап, до който бяха приети редица удачни неща в Конституцията относно съдебната власт. Но те трябва да се развият в закона за съдебната власт. И ще дам много прост пример. 2015 година имаше така отново положителни неща, като изменение на Конституцията и такива, които не се случиха. След това, 2016 година, екипа на Екатерина Захариева организира дискусия по закона за съдебната власт. Беше прият един сравнително добър вариант и тогава. Тя добута това, което беше започнато по времето на Христо Иванов в качеството му на министър и успя да го изведе на преден план. Още 2017 година под министерстването на Данаил Кирилов, ще го кажа по най-грозния начин, нещата бяха помляни с едни изменения юлски и августовски на закона за съдебната власт. Сега това ще се случи още преди да бъде приет проекта, изготвен от екипа на Атанас Славов и то от заместниците Юлия Ковачева и Емил Дечев. Тези съдии, които приеха тая нелека задача. Още сега ще бъде обезвредено. И виждаме, че вчера бе организирана една поздравление за смелостта, между другото, на Асоциацията на прокурорите и на Камерата на следователите, да излязат и да кажат, че те са твърдо против този закон за съдебната власт. Това е една нехарактерна смелост, защото е хубаво да се дават пресконференции, но е добре, когато си юристи, винаги да бъдат подкрепени с мотиви. Съда мотивира актовете си, ние мотивираме политическите си, обществените си действия по един или друг начин. Беше хубаво да кажат някакъв мотив. Как ви се струва тяхната реакция, между другото, като аргументи кажат, струва ми се реакция без аргументи. Тези промени не са добри за тях. Да кажа. Нека тази сутрин слушаме отново една изява на представляващи Асоциацията на прокурорите. В Здравей България, предполагам. По Нова телевизия, да. Който каза, ние сме винаги за реформа. Ама как така сте за реформа? Стоят публично вашите становища от 2015 година по конституционните изменения, от 2016 по закона на съдебната власт, от 2019 година по механизма за разследване на главния прокурор, от 2022 от конституционните изменения от миналата година декември. И те винаги са контра на това, което трябва да се направи. Тези становища са против мониторинг, който е правен на България от Венецианската комисия. Против някои доста удачни наблюдения. Винаги липсват становища по текущите конфликтни точки в правосъдието и накрая казват, ние сме за реформа. Дайте своя модел за реформа, нека да го видим. Моля ви само да коментираме. Господин Славев, за да не присъединяваме вас с коментар, само ще цитирам Владимир Николов, който е представител на прокурорската асоциация. Всъщност днес той участва в Здравей България с друг гост. Прокуратурата се натиква във ъгъла като инструмент за борба с престъпността, казва господин Николов. А като цяло позицията на асоциацията е срещу намаляването на правомощията на главния прокурор и отделянето на прокурорите в самостоятелен виш прокурорски съвет, в който техните представители ще са малцинство спрямо излъчените от парламента. Дайте и ви един коментар за тази позиция на асоциацията на прокурорите. Щях да кажа на прокуратурата, но не на прокуратурата, а на асоциацията. Да. Такава. Само преди това, вчера се разпространи през съобщение от Министерството на правосъдието, че общественото обсъждане по проекта на закон за нов закон за съдебната власт е удължен. И то съвпада точно с края на предизборната кампания, точно преди изборите, което абсолютно потвърждава това, което говорихме така хора, които седим в процесите, че служебният кабинет смачква, бави всъщност съществената част от конституционната реформа под предвидните и така добре звучащи тези за по-голямо включване. Иначе вижте, всичките доклади, препоръки към България, анализи, които са се правили и това, което обществото усеща е, че ние и до ден днешен имаме една безотчетна прокуратура, която самите хора вътре живеят усещане за безнаказаност. Дори така съм го виждал и пряко при представители на прокуратурата. Самия факт, начина по който махнаха Гешев, между другото, то е потвърждение точно на това, как прокуратурата е на тънка каишка на
тези, които са на власт, или обратно, когато реши да смачка някой политически субект. Ние нямаме никакви гаранции за такава отчетна прокуратура, за това, че тя с тия широки правомощия, които в момента всъщност се свършила нещо добро, полезно за България. КТБ да вземем. Иван Гешев, преди да стане главен прокурор, 2 години и половина е работил само КТБ. Ще станат 10 години от това дело нещо. Нищо не знае. Там да се случва 10 години за 4 милиарда. Огромни суми. Така че аз разбирам позицията на Асоциацията на прокурорите. Те се опитват да задържат едно положение, което е не реформирана прокуратура, която е безотчетна, в която се изкарват по какви ли не е случаи. Ето тук сега това, което е с Петя Банкова, с Коцев, половинчати неща се разбират, за обществото не става ясно каква е цялата картина на рисовността, че трябва да има тайна на някакво разследване, но не е контролирано изпускане на информация. Така че какво да си говорим за прокуратурата? По едно време колегите социолози ги вкарваха главния прокурор в рейтинговите класации. По времето на Цацаров това беше, което е, няма го никъде по света, нали, главен прокурор наравно с политици, с армията, с папата, там патриарси да, по рейтинг да го мерим, че тя е по-ниска рейтинга на прокуратурата, отколкото на парламента. Господин Славев, моля ви, понеже сме на финала, за финално ваше изречение по отношение на бъдещето на тази съдебна реформа, с която се захванаха през последните 9 месеца, даже са повече от 9 месеца. Визирам правителството на ППДБ, ГЕРБ, СДС и отчасти ДПС, защото им бяха ключов партньор, колкото и да не го признаваха на моменти. Как ще продължи? Изобщо тази съдебна реформа ще се случи ли? В която да имаме спокойствието за независима прокуратура, за независима съдебна система, да нямаме нотариуси, които да имат някакво влияние, да упражняват търговия с влияние, да искат някакви пари, за да освободят някого от ареста и така нататък и така нататък. Всеки писмен текст, особено законите, за да се превъплатят в реалност, те се правят и се упражняват от хора. И затова конституционната реформа, един от фокусите беше върху менеджмента, върху управлението, върху самоуправлението на съдебната власт през нейните органи. И най-важното и ключово нещо ще бъде от тук нататък как ще протекат процедурите за избор на Висш съдебен съвет, на нов инспекторат, на нов главен прокурор, на председател на Върховния административен съд, защото това са изтекли мандатите, изкараха по един мандат цял, ще почват може би и трети, ако тая политическа криза не се реши по някакъв начин. Защото имайте предвид, че Пепи Еврото, Иван Гешев, всички тези хора, тези сюжети, тези герои станаха възможни благодарение на избора от Висшия съдебен съвет. А това са едни анонимни хора, които и те живеят в едно такова ден да дойде друг, такът им заплати, взимат пари по проекти, правят си някакви неща на парче. А всъщност то там е заробено кучето във Висшия съдебен съвет. Това е органът, който управлява съдебната власт. Благодаря ви много още веднъж за това включване и за това, че бяхте в нашия ефир. Очаквам ви в студиото. Господин Брегов, вашите финални думи. Ако е изчерпан модела, в който съдебната власт трябва да се администрира от Висш съдебен съвет и Висш прокурорски съвет, ако той е неприложим за българската действителност, можем да минем в едни много по-олекотени административни форми, в което Министерството на правосъдието да поеме тази отговорност с един консултативен орган, отново на някакъв съдебен или прокурорски съвет от много по-малко членове, пък тогава да се носи политическа отговорност за това. Защото очевидно това е една много скъпа процедурност, която ние се опитваме да наложим от западния тип живот в Европа, но когато нямаме тази обществена потребност и култура, очевидно се проваляме в това начинание. Благодаря ви много още веднъж и на вас за това, че бяхте в студиото ни и отделихте от времето си точно на празника на юриста. Още веднъж честит празник на вас и на всички юристи, които може пък в момента и да ни гледат. Да. Сега отиваме към една реклама. Не, първо отиваме към новините. Гледам, че е 10:05. Има известно закъснение към новините. И след това се връщаме обратно тук, където вече ще си говорим за предложенията на Обществения съвет към Централната избирателна комисия по отношение на изборите. Започва регистрация на партиите и коалициите също така. Така че всички пробойни в предстоящия вод 2 в 1 ще обсъждаме след новините.